Нещо много интересно и вълнуващо – космически лагер по модел на НАСА. Децата по-близо до света на космоса. Всичко това на една ръка разстояние от тук, до нас в съседна Турция, в град Измир. Тази година Space Camp Турция отново ще посрещне български ученици. Какво ново да очакваме? Ще разберем сега от Толга Юлдаръм, директор на лагера в Турция. Тук при нас е Александрия Чалевски, която е участвала вече в такъв лагер и ще ни каже каква е магията и какво ново е научила. С превода в ефир ще ни помага Вихра Ганчева. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Да ни разкажете малко повече за този лагер. Какво представлява той? Of course. We opened our space camp in 2000. През 2000 година отворихме този лагер. So we are running our camps for 23 years. Така че вече имаме 23 годишна история. We hosted more than 300,000 kids. И над 300 000 деца са минали през нашия лагер. More than 60 different countries. От 60 държави. We have astronaut simulators. Някои от тях вече са астронавти. Like 5 degrees of freedom, Malta Access Trainer. Имаме различни видове симулатори за гравитация и така нататък. And zero G wall. С нулева гравитация. So children can experience zero gravity. Така че децата могат да усетят какво е това, да си безтегловност, и това се случва в Турция. And we have also space shuttle in the facility. Имаме и различни други специалности, по които преподаваме. You can see on the screen right now. На екрана виждате. We have also an International Space Station connected with Space Shuttle. Имаме международна космическа станция, която е свързана с центъра. We hosted many kids from many different countries. Много деца са преминали през този лагер. So we have great experience to deal with kids and Имаме много опит за работа с деца. And learning by doing also. Те се учат чрез правене, чрез действие. We have different programs. Провеждаме различни програми. 2 days, 5 days and 6 day Двудневни, programs. 5-дневни, 6-дневни програми. And we have also a year-long program. А също имаме и целогодишна програма, Which is called Partner School Science Program. която се нарича партньорска научна програма. And Future Explorers Program. И също така програмата за бъдещите изследователи. И може би тук, извинявам се, че ви прекъсваме, е добре да насочим вниманието и към Александрия, която да ни каже какво видя на този лагер, какво ново научи, как попадна в този лагер един истински космически център. Това беше едно невероятно и наистина уникално преживяване, което не мисля, че може някъде другаде да го изпитаме и като цяло да го преживеем същото нещо. Научих страшно много нови неща и най-готиното беше, че всъщност бяха чрез игри, по интерактивен начин, а не беше в типичното класна стая, влизаш, сядаш си и дигаш ръка да питаш някакви въпроси, а беше чрез презентации, както вече казах, различни викторини. Също така имахме въпросните симулатори, които на мен ми бяха много интересни, защото реално наистина усещаш как би се чувствал космонавта, когато е горе в космоса. А и също така беше много интересно, че всъщност те използват част от тези симулатори, също самите космонавти, когато се тренират, за да може да отидат в космоса като приготовление. Като истински космонавт. Да, абсолютно. Напълно може да се пренесете в космоса. Да, и факт. И имахме и мисия до Луната, която точно това симулираше наистина цялото нещо, което се случва. И бяхме по отбори, и ни бяха разделили, всеки си имаше негова роля и всеки изпълва нещо различно и допълва и помага на колектива по някакъв начин. И всъщност аз печелих медала Outstanding Camper, който е за лидерски качества, работа с приятели, жажда за нови знания. И всъщност всичките тези неща ме обогатвориха. И ме обогатиха допълнително. И беше наистина едно невероятно преживяване. Очакваш ли да получиш този медал? Не. Всъщност историята беше много интересна, защото мислех си, че ще го получи едно друго момче от моя отбор. И те вече почнаха и казват, той е дете от България, нали? И ние бяхме доста деца от България, понеже той е интернационален и има всъщност много различни националности. И след това казаха, че от нашия отбор, и аз бях сигурна, че ще е той, след
което казаха моето име и аз бях толкова наистина искрено изненадана. И предполагам, че те така са решили, защото те ни гледаха още от началото, в момента в който пристигнахме, докато се хранахме, докато се приготвяхме да спим. И беше много интересно, наистина. Господин Елдаръм, радва ли ви емоцията, с която виждате как децата разказват за този лагер? И още нещо много важно, как българските деца могат да участват в този лагер? Каква е процедурата? Как се кандидатства? Някакво есе знам, че се пише и колко деца? When she started talking, I thought to myself, I don't need to talk more. Като как разказва, си мисля, няма какво да добавя аз. So she expressed her feelings, which is exactly what we were представи trying to do. емоциите и всъщност точно това е нашата цел. I would like to say a couple things Нека да about кажа Bulgaria. This is my нещо more than 15th visit. за България. Може би за 15-ти път съм тук. I came here in 2003 for the През first time, I 2003 guess. година дойдох за първи път в България. So with our teammates, our friends in Bulgaria, Така че вече имам приятели тук. we established such a beautiful Вече relations, имаме отлични взаимоотношения, изградени с България. network in Bulgaria. Цяла мрежа от възпитаници There are a lot of people contributed и to много this хора допринасят за отличните контакти и развитието на тези отношения. One of the most important organization, I would like to call their И name, искам да Center for изтъкна Creative Training. Центъра за творческо образование. Това е една организация, която държа да спомена. We have been working with them С more than 15 тях years, I работим повече от 15 години guess. So they are choosing children, и те подбират децата. campers, should I say? Not children. Лагерници не са деца, извинете. Това са участниците в този космически център. And Bulgarians are keeping record, I guess, И мисля, че българите държат рекорд по about участие. having medals. Не само участие, а и с медалите се справят много добре. received more than 30 Мисля, че awards. над 30 награди са получавали българските участници And we hosted през годините. more than 1,300 campers at Space Camp Turkey. Имаме изключително много такива лагерници, бъдещи космонавти. So we have really good relations. And by the way, we are Така че това са отличните ни взаимоотношения. speech about how we interact, how we implement our education. Така че ние аз бих могъл да коментирам и как точно се протича, как се осъществява образованието в нашия космически център. Ще го представя по-подробно по време на една конференция, Which is called Skills for Innovation in Education. която е озаглавена умения за иновативно образование. Ето тук е много важен въпрос за това какви са най-важните умения, най-ценните умения, на които искате да научите вашите участници. Actually, we are not expecting any skills from children to participate in Space Camp Ние Turkey. не очакваме те да имат умения преди да дойдат при нас. If they know little English, Важно е да знаят малко английски they can език participate. и тогава и да имат желание да се включат. But we are expecting them to improve their Но skills. очакваме, че в хода на своя престой те ще подобрят своите умения. So, for example, Например, when you use Space Shuttle as a team, by the way, we don't divide teams as Bulgarian team, всъщност German нашите teams. екипи са от различни националности, те винаги са смесени. We divide them into their age level and gender По level into възраст different teams. са и по пол на различни отбори. And they work as a Sun team, Mercury team, so on. И те работят като и си имат съответните имена на отбора и така се конкурират. Александрия, и към нея да питаме, Александрия. имаш ли насока към космоса? Общо взето каза и господин Елдаръм, че много от хората вече са част дори от световните мисии на НАСА. Твоите бъдещи планове, в крайна сметка, и с какво ще запомниш този лагер? И ако някой сега се чуди дали изобщо да стане част от този лагер, защо трябва да стане част?
Аз още преди да дойда на лагера, когато бях малка, супер много се интересувах от астрономия и астрофизика. И след това всъщност малко така се отдалечих от тези науки, но благодарение на лагера всъщност аз отново преоткрих любовта си към тези неща. Моите бъдещи планове са свързани с това. През цялото време искам да чета нови неща и да разбирам още повече нови неща, които се откриват за космоса и така нататък, всичките тези нови открития. И би го препоръчала за всеки наистина, който дори да не иска да се занимава с това нещо, просто това е нещо много интересно и уменията, които след това получаваме благодарение на Space Camp, наистина са много полезни за напред в живота, защото наистина много се работи, има екипна работа, което според мен наистина е много важно, независимо какво ще работиш за в бъдеще, но освен това е супер общо образователно и ти дава някаква обща култура, която, нали, иначе, разбира се, можеш да си вземеш от интернет, обаче със сигурност няма да е толкова интересно. Преживяването е различно, абсолютно, нали така? Абсолютно. Плюс това се запознаваш и с много наистина деца, които не са от България, нали, от целия свят. Моята група имаше много деца от цяла Европа, от Англия, от Германия, от Гърция, нали, от Турция си имаше, даже имаше и от Азия. Да, много е вдъхновяващо, но както се казва, може би на езика на космонавтите трябва да изстреляме ракетата на рекламите и да сложим край на предаването. Много ви благодаря за това участие в нашия сутрешен блок.